Есен по-родопски. Омир нарича това място снежните планини на Траките. Овидий го свързва с любовта между боговете Зевс и Хера, превърнати в последствие в две планини – Хемос и Родопа. Моето пътуване по златните пътеки на есента започва от село Киселчево. С Аделин, моя водач и приятел, се изкачваме на връх Джелилица, от който при хубаво време и Бяло море се вижда. Море не се вижда, но море от върхове, докъдето ти поглед стига, да. Придвижваме се с кросовия мотор на Ади. Надбягваме се с шарения вятър, който се промъква сред зелените листа на гората и разговаря с реката. Всеки връх тук си има своя легенда. Гребена, например, в миналото е място, на което се събират огромни орли, които завличали овце от стадата. Погледа ми се рее над прошарената планина. Сякаш усещам топлия и дъх да докосва лицето ми. Някъде долу в ниското се гушят каштурките на Киселчево. Встрани от селцето се кафенеят гърбовете на няколкото оцелели картофени ниви. Лицето на старата къща със сухрено и бледо като лице на старица ме гледа с изморени прозорци и зад бодливата тел. Питам баба Северина за името на селото. В очите на старицата се оглежда каменната къща, а ромоленето на селската чешма се премесва с напевния и разказ. И аз не знам. Киселчево, защо така, не знам. Че то ще има някакво наименование. И всичко имаше. Сега са само стари. И на една къща единия загубили са и другия върви на града. Какво да прави сам? И такова няма. Нито живот не има. Едно време имаше 50 крави, сега има 3. Няма нищо. И за селото нищо не правят. Ни платят са прави, ни нищо. Това е най-лошото, че нямат за децата работа. Ние старите се въртим колкото можем, ама за децата ги няма. Младите. Децата ми са в Смолян, внучета те разправям, че са едното в Англия, имали работа, нямали, другото в Холандия и къде. И ние старите за къде сме. Отрусахме ябълката и сега ги нарежеме така на ситънко. Време има да изсъхнат. И зимата си правиме шеф и другото на животните. Всичко става, и картофи, и фасули, царевица, и домати имаме в парник, и животни има, всичко става, ама няма кой да го работи. Така, знаеш ли, тук на нагоре това всичко се работеше. И сега всичко запустяло, станало гора. Изкривените и напукани пръсти притискат в престилката на старицата спомените за едни по-хубави времена, а вятърът ги разхвърля по пътя надолу към големия град. Пътят погълнал младите хора. Пътят, който след време ще води към празната пейка на баба Северина. Северина. За агушевите конаци на село Могилица казват, че са най-големия архитектурно-жилищен и стопански ансамбъл от времето на 19 век в България, пък и на Балканския полуостров. Строени са в периода 1820-1840 година. Основни материали, използвани при градежа му, са камък и дърво. Собственикът, чорбаджията, е най-богатият човек в региона. Основно неговият род се занимава с скотовъдство.
Притежава огромни стада с овце, достигащи до 15 000 броя. Интересно архитектурно решение са така наречените кушаци, поставени навсякъде и стените хоризонтално, за да могат да поемат тежестта на горните части на сградата при земетресения. Комините са 24 на брой и до днес като часови стоят на постовите си и сякаш следят за реда и спокойствието в конака. 35-те стаи имат 221 прозореца и 86 врати. В ратайското крило най-интересен е въртящият се долап. Когато храната за прислугата е готова, поставя се на рафтовете и се завърта, докато стигне до слугите. По този начин се избягва прекият визуален контакт. По-родопски напевно ме унася разказа на уредничката на конаците. Следваме с камера в ръка. Централна част на сградата, която единствено е на 3 нива или 3 етажа. Ще видите едни широки зидове в основата, които са с дебелина 70-80 см. Това е направено, за да може да има хладнина през лятото и топлина през зимата. Влизайки навътре, ще усетите как ви подема една хладнина. Тези капаци или кепенци на стълбичката пък служат за затваряне. В зимно време да може да се задържа топлината максимално в избеното ниво. Когато се затопли много добре, тогава се отварят и се качва топлина към горното второ ниво. Това тук е една лятна гостна стая, където виждате с такива малко повдигнати от пода нива, са гостни стаите навсякъде. Различното в нея са тези мусандри с стъкла, които са служили за съхранение на част на вълната от овцете. Една част в момента, тя е била като едновременно с това и като изолатор зимата от студа. На тези гради отгоре на тавана в кръгла форма с железните хълки, на есен след прибор на реколтата, там са окачвали връзки царевица да съхне на топло и проветриво място през зимата. В дъното на потойна към северната част това са истинските оригинални каменни плочи, каквито са били отдолу пред входното избено ниво. Тук по стълбичката може да се качите и да видите една тоалетна, запазена от едно време, стара, дървена. Характерно за този тип сгради е, че абсолютно никъде е нямало тоалетни по това време, а тук има на това второ ниво и точно над нея и на третото ниво и заедно до двете с една обща септична яма. Първото квадратче, като влезнете от вратата, е било вентилатор, следващите две са бойници. На това просторно място, където е тавана слънце, там на високия миндер са сядали жените денно време на попрелка, на раздумка и са си наблюдавали дечицата как играят на воля на широкия потон. На този висок кьошк сутрин чорбажията сядал да пие кафето си с някои хора от рода. Тук също е сниман единствена сцена филма «Време разделно». Тук чорбажията посрещал своите гости и с някои от хората сключвал сделки. Когато се съмнявал в някой от тях, зад тази мусандра той укривал своята охрана, за да може да действа експресно най-бързо при нужда. Тази варкома или котелка се сваля от куката на тавана, пълни се с вода и се слага на огнището да се затопли до необходимата температура за къпане. Отново се връща натам на куката, където е окачена в момента на тавана и вътре се слага един скачен съд, една заварена тръба отгоре във форма на буква Л с два края, като единия край се потапя вътре във водата, а другия остава да стърчи навън. От външния се засмуква с уста и водата започва да се слива като душ отгоре. Докато не отиде цялото количество до дъното, не спира. Това е бил едновремешния душ на хората тогава. Най-светлата стая в целите конаци с южно, източно и западно изложение на прозорците, това е била семейната библиотека на рода Агушеви. Книгите са били съхранявани в тези две вградени мусандри в стената към северната страна, а на тези високи миндери, които са разположени покрай прозорците заради удобството и светлината за четене, тук са сядали за четене на книгите.
През тези прозорчета може да надникнем и да видим в югоизточната част на конаците, къде се извисява една 10-метрова кула, която служила като морски парк на прииждащите кервани от Тракия за Беломорието. Точно под долната ограда е минавал Стария римски път, малко по-нагоре е Римския мост, към Арда има още, тук също в екопътеките има отчасти римски крепости, също и от тракийски произход. До 1944 година границата ни с Гърция била отворена и тези огромни стада овце, когато е нямало възможност да бъдат изкарвани на паша тук в Балкана през зимата в снега, са ги карали в северната част на Гърция, като там са имали мандри, кошари и всичко необходимо, за да може този търговски обмен целогодишно да не прекъсва. Когато стане много топло там на Беломорието, веднага ги връщат тук на студени в Балкана, в Могилица и на Черешло на летните конаци. И все пак символът на село Могилица не са агушевите конаци, а най-големите лъжица и бъклица в света, регистрирани от рекордите на Гинес. Бяхме една компания в къщи, 2 семейства и една от жените правеше салата в другата стая на мивката, а ние спиеме ракията вътре. Тя донесе салатата и точно в този момент даваха по телевизията за рекорди на Гинес. И те започнаха да се майтапят. И тази жена ми вика, ти вика, можеш ли да направиш нещо за Гинес? И това време подава лъжиците. И започнаме от вид на майтап, на шега. И така викам, айде, ще направя. Мъжа вика, ако ти я направиш, аз давам 5 литра домашна ракия. След това една от жените седне и направихме протокол. Подписваме с всички. А другия, един от мъжете остави 200 лева. Вика, ти ако я направиш, аз оставям 200 лева. Бъклицата я направихме по същия повод. Пак така на майтап. Не можеш да я направиш, можем да я направим. И направихме и нея. Това ще ме по наследство. Аз съм 3-то поколение. Сина е 4-то, имам 2 внука, 5-то поколение, всички завършили училище по дървообработване. Ами аз още като погледна дървото, веднага правя преценка какво може да се направи от това дърво. И веднага почвам да си кроя планове, ако ме е в ръцете, как ще го изработя, какво да направя, как да го направя. Аз бях на 12 години, когато дядо ми правеше бъклица. И аз го попитах, може ли да се раздели на 2. Тогава баща ми каза, вика, бе, ти защо задаваш глупави въпроси на дядо си? А той му каза, вика, не е глупав той, а си глупав ти. Защото ти си на 50 години до днеска не си ми задал този въпрос, а той на 12 години ми го задава. Родопите е най-красивия край на България. Чист въздух, чиста вода и хората са много, много благородни. Много гостоприемни, отзивчиви. Синкаво утро ме посреща в широка лъка. Гали лицето ми със студени пръсти. Тръгнал съм да снимам есен в Родопите. Но тук есента още я няма. Закъснява, както закъснява и изгревът. Крача тихо и заспалите улички. Заслушвам се в шепота на комина. Заглеждам се в гърбавата усмивка на каменния мост, а Нейде и зад мен по баира се търкулва слънцето и пристига в селцето. Името си това място получава от старобългарската дума лъка, която означава извивка, кривина, лъкатушене. По склоновете са накацали над 100 архитектурни паметника, т.е. старите къщи. Но може би най-голямото богатство на селцето е музикалното училище. Родопската песен се лее в почти всяка къща тук. Под всеки покрив живее музикант. Срещнали се в планината край едно малко селце слънцето, вятърът и дъжда. Заговорили се за лятото и есента. Дъждът бил много ядосан на вятъра. Време е, казал му той, да намокра листата на дърветата, да ги целуне слънцето в жълто и после ти, ветре, да ги отнесеш. А ти какво правиш? Възкача се над селцето, надуеш бузи, разгониш облаците ми. Вятърът продължава безгрижно да си подсвирка и да не слуша дъжда.
Слънцето се усмихнало топло и широко на двамата си приятели, обърнало се към гората и прошепнало: „Ти си планина пълна с чудеса, защо пък да не е лято посред есен?“ и се търкулнало насред дола на село Долен. Според историческите сведения, това селце възниква след падането на България под османско владичество. Търсейки спасение от поробителя, много български семейства намират закрила именно на това място. Историци пишат, че по-голямата част от бежанците идват от село Букорово, което днес не съществува, но останките му се намират между селата Долен и Крибул. Населението на Букорово е многобройно и се занимава главно с обработка на метали. Опасявайки се да не се превърне в оръжейница, турците го опожаряват и унищожават. Но пък Букоар означава просветен човек. Това проправя пътя на друга теория, че преселниците са богомили, разселени принудително по време на Втората българска държава. И тъй някаква мистерия обвива малкото селце, а по улиците на октомври се разхожда лятото. Слънчево и пусто, тихо и каменно. „Кой ще ни гледа?“ питаме стария човек, натоварил магаренцето с дърва за зимата. „Кой ще нагледа?“ И докато ги изпращам с поглед, пред мен се търкулва слънчев лъч и се шмугва в зеления хръсталак. Поглеждам за вятъра и се заслушвам в песента на Родопския следобед. Стар човек не може да върви веке. Никога такова студ не е фанало. Не помням тук такъв студ. Ама мачкаме земята, мачкаме. Ковачевица ме посреща простичко. Малка пътечка, старчески стъпки, неуверено утре по пътя за изчезващото днес. Насилствените помухамеданчвания в периода 1623-1625 и по-късно през 1656 година принуждават много български семейства да потърсят спасение високо в югозападния дял на Родопите. И постепенно край поречието на Канина, Кървава река, къща по къща възниква село Ковачевица. Първоначално отделните родове образуват отделни махали. Търновската с изселници от Търново и един век по-късно Арнаутската с бежанци от Македония. За името на селото се разказва интересна история. Пръв по тези земи се заселва ковачът Марко и със семейството си се установява край извора Циганчица. След смъртта му, жена му Гина поема издръжката на осиротялото семейство. А близки и познати, отивайки да я видят, казват, че отиват при Ковачевица, т.е. при жената на ковача. Селцето нараства бързо. Бежанците от Македония се занимават с строителство, а останалите с земеделие и скотовъдство. Голямата планина ги приютява, дава им дом, закрила и после се оформят общи празници и обичаи. По време на османското владичество Ковачевица няма турско управление и постепенно селцето се превръща в бунтовен врящ котел. В продължение на 34 години това място се намира на границата между княжество България и Турция.
И това остава непроменено до 1912 година, когато е освободена Пиринска Македония. Под селото от единия до другия край е прокопан тунел. Твърди се, че всяка къща има излаз до него. Отделно домовете са свързани помежду си. Като безкрайен лабиринт, селото се оказва неразрешим ребус при издирването на бунтовници и комити от турците. По време на Възраждането Ковачевица се превръща в просветен и църковен център. С доброволен труд местните строители издигат храма Свети Никола през 1847 година. По изискване на турската власт, църквата е вкопана в земята и се намира в ниската част на селото. В нейния двор през 1820 година се разкрива килийно училище, в което децата се обучават от свещеници до 1854 година, когато в къщата на младия учител Никола Банов се основава първото светско училище. През 1888 година с дарения от Йорже Димитров е построено ново училище. Турците изгарят къщата му, а заедно с нея пламъците поглъщат и 4-те му деца. В тяхна памет учителят издига училище, което и до днес носи неговото име. По тесните улички на Ковачевица се разхожда тишината. Заглеждам се в лятото, небрежно изтегнато на каменния довар, окъпано в слънце, сиящо в целия си зелен блясък. Постепенно тишината ме поглъща. Вървя тихо, на пръсти, сякаш да не разваля магията. Къща след къща, довар след довар се изнизвам от селото и поемам надолу към цивилизацията. Отбивам се в село Лещен. Късният октомврийски следобед е разслал върху 30-тина къщурки топлината на приближаващия залез. На 590 метра височина по южните склонове на западните Родопи едно селце замислено гледа към белите склонове на Пирин. В миналото жителите му са изкусни майстори дюлгери, ковачи, дори златотърсачи. Днес златото на това място са старите къщи. Туристите с часове се лутат по кълдървените улички. Защо ли? Какво търсят? Кого очакват да срещнат? Защо надзъртат над високите довари на заключените къщи? Защо според повечето посетители това място е странно? Кое му е странното всъщност? Какво прави с всеки един от нас тишината и безвремието на такива селца? Прави ли ни по-добри? Едва ли. Научава ли ни на история? Едва ли. Кара ли ни да се гордеем, че сме българи? Кой знае? Тишината и безвремието ме превземат изцяло. Сливам се с камъка и дървото. Местните майстори дюлгери сякаш са зазиждали част от себе си сред каменните зидове, защото къщите са като живи. Според много древни религии, човекът не случайно строи своите домове от камък и дърво. Камъкът като носител на паметта на поколенията, а дървото като символ на връзката между земята и небето. А това съчетание в родопската къща е магическо. Разходката из Лещен има силата на терапия. На самият край на селото, там, където пътят се среща с гората, ме спира странна къщурка. Глинената и снага с сламена шапка ме връща в детството. Като че ли всеки момент на плетената веранда ще се появят Фред Флинстоун и Барни Ръбъл. Усмихвам се топло и широко на мислите си. И после си казвам, че и това послание на Лещен от далечната каменна ера не е случайно. А слънцето уморено пълзи по върховете на Пирин по пътя си към залеза. Меко-жълтата му светлина, разлята по склоновете, прави картината да прилича на есенна. Според една китайска мъдрост, когато слънцето се гледа с широко отворени очи, малко преди залеза, то те зарежда с сила и енергия.
Прозорците на старите къщи уморено изпращат последните слънчеви стъпки. Безвремието поглъща тишината и като дим се отправя към тъмнината на нощта.